Шумираш ли? Не. Ох, жалко. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Boom Simulator. Играта, в която ние сме клошар и трябва да спасим нашият приятел, който е превърнат в карт количка. Или... Не, че трябва да си изям лекарството. Или количка, която е просто за пазаруване в Kaufland. Разбира се, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това да ви напомня, че днес съм нажила Facebook страницата ми, като ще се опитам да започна по-рано от 16:00, така че може да се убиете, линк към нея има най-горе в описанието. А сега да продължим докъдето бяхме стигнали, монстъре, тук съм започнал да си правя къща от картон. Имам един въпрос. Да. Това почне с кука ми казали. Да, това е чаша в гугутка, гледай. Чакай, рекуширам. Забий се, бе. Чакай, колко ти я имаш. Безкрайни съм и това ми е скил, който съм развил. И ето тук ми е клетката за тия гълъби, като мога да ги подобрявам, обаче ми трябва алумини. Аз така и не видях какво ми трябваше за този алумини. Добре. Имам ли още... Това е дърво. Идем да си пръсна капки. Ей, сега идвам. Това мога да го счупя на дърво май. Добре, тук го вкарвам. Аз мисля, че приятел, че майка ми ме набута с толкова много лекарства, че ми стана по-зле. Може. Ох. Хапнат малко сандвичи и се подобрих. Яденето оправя всичко. Пекерскоп. Това моето какво се води? Шурикен. Аз мога да направя още едно такова за гълъбите, което е ново. Добре, я дайте да го направим. Нов скил ми отключва. Ей, тук ще го сложа, той е гълъбар. Какво ще правиш с другото? Еми, не малко знам. Малко накриво го поставиш. Нямам идея, това е някакъв нов гълъбарник. Да видим. Hackers, the perfect distraction. If you're in a tight spot and want to buy some time, just throw them into some faces and watch the enemies run away from their sharp beaks and flapping wings. Upgrading the peckers will let you target a larger area and eventually unleash mayhem on everyone around. Файз я за яко. Гушар, откъде ще намериш хляб? Чакай бе. Аз имам пари, не виждаш и горе. $35 имам. Гладен съм. Тука поникнало ли е това? Как мога да го обърва? Как се обираше? Ти си единствения кошар, който си е засадил нещо в касетка. Това е лук. Ама май не е готово. Ми не изглежда готово. Прогрес, ето го отясно. Темит. Много съм гладен и съм жаден. Светва ми. Можеш и да минеш пред кола. Какво ще стане, ако минеш пред кола? Не искам да разбирам какво ще стане. Не си го пробвал, предполагам, по реакция. Ябълка! Чай, ще ям. Кой хвърля цяла ябълка? А тука ми трябваше чершав гугутката. Чай, о! Това е мощна оригня между другото. Мога да ги сменям. Може да щупи катинара. Я прави с оригнята да щупиш катинара. Не, тя е за друго. Така, тук имаме... мивка. Парче от кенеф. О, ониан. Ще ям. Лук. Ай, развалена филия хляб ще ям. Това за гълбите. Така. Алумини, трябва да разбера откъде мога да взема алумини. Това трябва да питаш някой българин. Еми аз виках до грама да свалям, ама... пропан там. Това изглежда добро. Да бе, то това е добро, обаче... Карал, я го вземи, бе. Чакай, взимай. Ще ставаш бензиджия. Какво дава то? Скраб дава. Това какво е? Broken TV frame. Това не дава нищо, това се продава. Що не го продадеш за пари? Вземи всичко направо. Взимам доста пари са, не ми трябва точно. О! Тук насилват някой, мога да си тествам новото умение. Добре. Това е много малък хитбокс. Дай му с гугутките. Малък хитбокс! Чакай. Хайде. Ого, хедшот. Тук хедшота няма значение. Гай, сабатко. Едно. Майк Тайсън. Ей, аба. Ай, той ми го фърли в лицето обаче. Той бяга. Не, те дърпа някой. Дядото ще даде пари сега. Дава ми онор. Ще ми върне услуга по-нататъка. Знаеш, това тогава хубаво ще ти върне, ако ти беше дал $20.
Да, по принцип. Кашони. Картончета, картончета обаче. А! Broken Brush, това за първи път го виждам. Какво прави то? Джънк, ей, здраво ми е. Че това да го взема да си построя къщата. Само на мен ми се струва или като слушаш нещо вътре и всичко изхвърча. Да, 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 такова е някакво направено. Може ли да вземеш някой от тия... Чакай. Бонуси? О, тук има блупринт. О, този обаче е по-мощен. Държи нещо. Абе нищо бе, по гърките ще го прибият. Чай, докато е на земята да го много свитам. Много мощен. Е, виж го бе, става. Асасин скрит. Ия ми гард, дяде. А тук бе, а то хвърля огън обаче. Стига си дягал бе, мишка мръсна. Така, скоро ще вдигна ниво и ще мога да отключа нещо бе, ново. Бе, Саша е много по-хубаво, ако ти даде да му вземеш палатката. Взимам блупринтове. Не, аз просто ги махам тия лагери, те на мапа се виждат. А, къде живеех аз? Между другото и на мен играта ми харесва. Не е лошо. Аз ти казах, че е забавна. И аз мисля, ако... Брат, свали ми кръв! Нищо, вече знаеш. Аз съм се блъскал в движение, ама... Чакай малко. Не помня с кое се хилвах. О, не има някакъв ганг. Сигурно с ядрен или с някой бандаж. А и нещо с графити трябваше да търси, си спомням. Като в Сан Андреас го бяха направили. Този кашон си да го отунинговаш това. Чакай сега. Construction. Всички тия работи ли ги имаш? Мога да ги направя, но... Е, имам само един кашон. Да, имаш само един кашон, да. А, само че кой беше стена? Това е прозорец, door. Да, ти пише wall. Ето ти го. Castle wall. А, ето това е обикновена стена. Три кашона. Три кашона, тук нямам ли бе? Направи мене бата от картон. Ай, тук има кашони. Гай са. Цак. А можеш да си разширяваш зоната за строене. Ай, по-нататък май не съм сигурен. За момента е само това. Мисля, че мога да отключа още няколко бази. По мапа. Така. Строим си картонената къща. Така. А от време на време ти идват райдове. И ако не успеш да дойдеш на време, миналия път ми бяха изпочупили е това и леглото малко. Баси, си наглите. А защо количката ти мърда да има очи? Защото това е човек, който са трансформирали в една тука лаборатория и са го направили на количка. И целта ни е да го върнем към човешка форма. Ти кошар, какво ще направиш ти? Аз не съм бил кошар, нас са ни използвали за експеримент. Evil Way се казва. Прилича на това на Дуфеншмърц. Това трябва okay, да е готово. Да, пикъп. А, мога да заседя нови неща обаче. Как ми се отваряш инвентара, бе? Аз забравих. Сигурно са сай. Не е сай. Па? Чакай. Абе, чай, аз трябваше да ги взема тук. Pink Flower. Ай, това искам да взема. Да взема едно. Какво е това? Абе, не мога да го заседа. Не мога да видя. Шут. Medium sized. Трябва ми нещо, което е за табако. Нелегално, а? Medium. Томат. Чакай. Брат, то всичките са за medium sized. Ми ще едеш само го, като ще миришеш хубаво. Патладжани. Да. А, ето те станаха. А, да, дай брат. Сега да крафнем обаче такова. Това е utility, production, не, cooking. От такова мога си направя, чакай. Така вкъща ще го звам. Не, дей, че после като служиш тавана и ще се подпали. Няма, няма. Добре, явно входната врата ще е кухнята. Кой се е срал вътре? Това е... Кажи го, олиото! Не, гати, олиото. Гарден. Това толкова години човече е засъхнал. Алумини ми трябва керамик, алумини отново. Трябва да разбера откъде да взема алумини. Добре, дайте да се запътим към следващата мисия. Преди това обаче ще бъде хубаво да се хилна. Дай да го пуснем тук да скрапира. Чакайте, че имам дърво тук. Дървото в... Oh shit. Отвари ни. Чакай. А трябва да го прехвърляме. Няма ни как по по-бърз начин. Контрол и Т. Стана? Да бе, да.
Така да ги напрехвърлям повечето неща. Опа, набих му един шут. Ще мина да си купя един бургер. Тук имам една мисия, която не е основна обаче. Тая е за пари мисия. Не ми трябва. Ще запътим към основната, която миналия път май не успяхме да подкараме обаче. Накрая има ли начин да си купиш апартамента си нещо? Нямам никаква представа. Така. Най-якото нещо, монстъре. Ще оставиш чек си жията на буса, колегата? Не, стой малко. Как ставаш? Спира. Чакай. По принцип мога да правя това. Ще ме атакуват. Това грейт. Чай, ще се защита сам. Мога да правя това, мога да правя и кое беше? Това за всяка една такава игра, която имаме чудо. Гледай! Оле-ле! Яма количката се изпекай. Майчице! Имах мисля да пикава по полицаите. А това няма, че помогне в живота. Какво исках да погледна сега? Вестник. Имам ли точки? Нямам точки. Ще да видиш за алуминия как се взима. И да вземеш бургер също. Да, това го знам. Че е да дойде рейда, че е иначе... Той сам ли си движи? Кое? Количката. Да бе, тя ме следва. Това не е крипи нещо. Това изглежда като влакчето Томас. Тя да се подготвя за атаката. Че ще бъде лоша. А много хора ли те нападат или? Четирима май. Не, значи е лесно, просто ще ги притракаш. О-о. Много добър изстрел. Патаре, бе! Тия трябва да ги... Да. Браво на мен. Много добре. Вземи им парите. Да, ама те хвърлят огън, бе, брат! Ти го поед седя, брат. Айде, ела тука, Горги. Мога да си направя търти. Така, дефитна ги. Имаме защита. Лендмайнове и търти. Обаче ми трябва алуминий. Мога да наслабя някоя лендмайн. Това да видиш извън играта как се взима алуминий. Чакай. Коя ми е посредата? Не ме интересува да минават. Отивам за бургер, че ще умра. А вас ако минаш ще се активирали? Чай да не минавам с количката, че... Сигурно. Да, той сам ще мине. Добре, не гръмна. Само душевни обекти. Стига инвентара, бе. Аз съм си вдигнал спида с него и вече много бързо карам. Мали, ти си по-бърз от автомобил в града, бе. А ли магазина за ядане? Сигурен съм, че не. 24 часа е. Боле, аз няма да се взима никога нищо от тук. Painkiller, о, да, Painkiller. Мерси. Къде ми е количката? Това е най-мрачният квартал, който съм виждал. Точно на Нью Йорк място. Чай да го използвам, чудесно. Имаше уиски, вземи си уиски. Не ми трябва. Нещо, което ще ти хареса много. Ето го бе. Така. Графити, ти само ще го нарисуваш. Монстър, хихихи. Няма място, бе. Има. Ега ти както сгъчка накрая. Ега ти ето. Така. Аскор! Влепни го на предния позорец на някой хубава. Sorry, but no. Бъгна? Не, да, как не? Жено. Монстъре, не ми носиш пари. Моля. Тя просто не разбират нищо. Не носа пари. Ехе, 12 цента. Дай не за монстъра. Това ме игнорира. Бъгнал нещо, не. Някой полицай ми пред него ще даде. Мизерник. Ето, джентълмен. Ще даде. Така мафиота дава. 50, 80 стотинки. Дай бе. Трябва пия нещо успешно обаче. Сигурно 15 стотинки. Ай, чай толкова. 80 цента. Има проблем. Трябва бързо да ям и да пия нещо. Ето. Абе, един шут. Изпи на дъното каквото е на колата.
правят таре, бе. Ти обикновено няма ядене, ама... О, не. А! Сгазия колата, джиджи. Я, да ти кога направи стебелката на монстра? Той ме хвърли. Атакуват ме. Не, тя ти я нападат. Майко, гангстерите на квартала. Перо. Перо. Вземи стола. Тия ме гонят още. Разкарите се, брат, гладен съм. Дай им със стола, дай им със стола. Чакай да видя къде има нещо за ядене и за пиене. Тук има такова. Трябва да пия нещо бързо, той продава ли нещо за пиене? Господин хот-догърджия. Хот-дог дава. Нито салфетка, нито нищо, бележка, касова няма. Добре. Напих се и се наядох. Кой бездумник ще си купи кола вместо вода? А, сода си купих, не кола. Брат, червена е. Червена сода за мен е кола. Ай, отидем към мисията и да приключваме. Ако да не те блъсна жигурито. Спокойно, бе. Миналия път не знам защо не ми даде обаче да започна мисията. Тук има един клон, който малко ме плаши. Сега балкански, брат, как няма те плаши. Катастрофа! О, моля. Май, откъде се хвърлих. Изглеждаш ли едно сега тази от 200 години. А току-що ти върза, просто не така. Трябва да направя тук нещо. Но не знам какво. Може би да нарисуваш нещо. Според мен трябва да нарисуваш някакъв графит. Чакай, къде е условието на мисията? Няма, то не е започната. Защо не ми даде да започна? Знаеш, че... Ма, чакай, се, стой малко. Може би не е точно тук. Стой, на мотокара си къде... Ето, бева се, стой. Да, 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 ето, да знаеш. Чакай, ти казах, бе. Тук има листопоров. Листовик. На мотокара се качи, а така. Трябва да се дигнеш нагоре. С мотокара. Да, да знаеш, това е. Това е? Аз обиколих цялата сграда преди човек. Мисля, че просто нямам някой скил, който да съм отключил или нещо такова. Еми, значи е това, това е нещо друго. Някоя по-лесна мисия, пушни. Това изглежда много подозрително. Тука бях. Е, тука не знам как мога да се кача. Е, чакай малко. Може оттам да стане. Брат, то може, скочи ли малко повече, ако може? Брат, стига го мъчи, бе. Чакай малко. Май видях нещо. Сигурен съм, че не е това, което си мислиш. Да, не е това, което си мислиш. Дали? Отказвам да го приема това, което си мислиш. Точно това е. Не, не мога да го приема. Опа. Ай, тук трябва да е мислите, значи. Айде, моля да се тръгни. What? Добре бе, тази мисия как ще започне? Боли ме да се смея, иначе ще я да се смея много. Чат? Хора? Кажете ни за следващия път как да го минем това. Само на мен ли е бъгнало така? Минем се едно, я ще правя нещо, аз само ще го гледам и ще му се смея. Васе, просто приеми истината, играта те мрази. Да, играта ме мрази определено, виждам го. Еми хора, няма да стане тази работа днеска. Ми предлагам да започнем там, тука мисля тогава. Еми както решиш. Шамар гугутка. Гугутка шамари. Оу! Оооо! Давал тейкаут. Оле! Да ги бъхнеш да ги ваншотват. Този изглежда отвратително. Да, по-добре да не го бях спасявал. Това е Волдемор. Плюс едно респект. В принцип това са основните мисии, аз без тях няма как да продължа напред. И трябва да разбера как мога да мина той нещо. Значи жълтите са основни, другите белите са сайд мисии. Да. Карпус ли вземе бе въсе? Да, разбира се. Power game вам. Кефи ми как всички карат шкори в този град, стари шкоденики. Парите свършиха, батко! Аз първия ден
първия път буквално обикалях през цялото време за храна и за вода, защото трудно се намират. Има и полиция по принцип, които работят против нас, за жалост. Въпреки че ние сме добре. В реалния живот има някакъв град, където имат право да застрелят всеки един бездомен човек. Казах без дискусия. Защо сгази някой с пазарна кличка? Его той. Той пари дава. Ще ме кара да правя нещо за полицията, той винаги ме кара да правя антиполицейски неща. Спя да ме гони. Просто... А къде са ти звездите? Горе в дясно, не ги ли видя? Ядем какво ще иска той. Брат, пай батовчета на Жокера. Той е ли прикол? Аз между другото съм безмозъчен. И отговарям само с... Слушай с какво отговарям. Окей. Since I always have the most marvelous ideas, I was out for a stroll in a jiffy. And now I found you, my boy. И какво ще ме караш? Его как отговаря само с това. Would you be a kind lad and do this old man a favor? Какъв фейвор? Аха? Go and punch some people in the face until they fall unconscious. Да ги бия докато не припаднат, ясно. Be sure to keep things fast and vicious. And I will reward your performance. Punching faces is our bread and butter. Леле. Може даже може да говори. Are you a veteran or something? That's a good start. Един. Мале, мале. Трябва 10 човека да смачкам. 2 минути за 10 човека, това ще е лесно. На плажа има хора. Ето пред на другата страна има хора. Той е по-добър. Не, точно той е продакшън. О, тия са тъмън. Ма те искат свистове. Патре, раздай се просто, бе, коста. Няма добри, няма лоши, бия всичко наред. Нямам стамина. Майте, бягат мизерниците. Стамина, стамина. О, то си легна на количката, виж го. Айде, моля те, приближи. А, не, не падай, не падай, я така. То повръщаш, що повръщаш, бе? Брат, кола ли е да докато повръщаш, да те ударат в лицето? Малко е гнусно, ама. Люля, жената ми връща. А, дали се надъка да се бие, бе, кои стана? Полисмен. Са си бра лайката. А, сега ги видях звездите, да. От предния път наистина не ги забравя. Са си бра лайката, полицайте, знаеш колко са опе? Окей. Ето тук възад квартал, ще се скри. Полицайте бият супер много демидж. Ти ми ще се бъфнеш, ще станеш здрав и... Колко време ти отнема да изгубиш шучингетата? Чакай, не знам. Е, тука виждам. Оу, шит. Сгуби ги. Ми прибиги. 57 секунди. Там са май 4-ма точно. Не, 3-ма са май. Да, 4-ма са. Хайде, хайде. Как да вляза? Ме ти беше тръгнал да влизаш от другата страна. Не знам, що се върна. Брат, паникьосах се. Отгони ме, полиция. Откъде се влиза, бе? Бе, преби рандом хора, бе. Това се е факъп на най-лесната мисия. Трябва просто на полицията да преби... А, 3 звезди, GG. И си пред полицейското управление. Човек, 12 секунди! Двама! Имаше време! Този не е, този човек не е двама. Ако успя да, ми, да не минеш тази най-лесна мисия. Брате ми, откъде да знам, откъде да мина? Ама защо трябва да отидеш при тия, преби хора на улицата. Защото тия не ме гони полиция, например. Дай сега да ги пием. Само не ми пищи, бе. Не мисли за полиция, просто ги пребивай. А, можеш да плаваш? Не, давя се. Кво стана, бе? Давай, давай, бой, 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 бой. То проблем е, че с ударите ми свърша много бързо стамината. Тука тия пак са се събрали. Уби то, дето е на буш... А, да, ето тук чудесно. Добре, количка да ми помага. Ай, сега полиция дойде. Докато извъпи се... Видя ли какво стана? Видя ли какво стана? Ланшопнаха ме. И хора, това беше животът на кошаря. Надявам се да ви е харесал и... До следващия път. Хе-хе-хе. Няма да има, защото вря. Джиги. Много добре. Ай, жаля, не са работа. А това е мъж.
Така. Бързо, бързо, нямаш време. Давай направи. Дай са вандалите. Тука са 4 вандала. Има една жена за тях, която не се стеса още. Давай това другия, давай, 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 давай. Не! Тапанар. Това е... Не мога да повярвам това, че не го направи това. Сто повръщащия, давай, докато повръща. О, помогнем от повърне останалото. Така, 6. Още 4 има. Имаме време, имаме време, имаме време. Чай се убива. Има полицай наоколо. Чай да се отдръпна малко. Дай му на джентълмен. На срещното идваше човек, бе. Войнове, не бързаме сега. Право към те, Кори. Абе, бързаш, бързаш. Че накрая пак ще стане някаква мизерия. Той изглежда нацепен. Ще го сритам. Брат, то как се сгъда така? Двама човека. Това там не знам дали не е полицай. Май не. А, двама. А, изи. Стой, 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 стамина, стамина. Един удар. Е, бати бързия. Ай, джиджи. 25. Добре. Доста добре. Скарахме лев. Но така и не успяхме да видим как може да вземем алмини. Ще видим за следващия път, че знае, след това обещавам ви аз. Също не ви обещавам, аз защото няма да направя нищо. А, сериозно. Имаше да пикая върху нещо, ама я да... Я пробвай да напишеш монстър с пишкането. Да, да знаеш, че ще успея. Няма да стане, толкова високо не мога да я вдигна. Ами хора, до тук ще приключваме с този епизод. Трябва да видя как да оправят този проблем с мисията, защото е наистина сериозен. Надявам се да ви е харесало и да ви е било забавно. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път. Бай-бай!